казват, че животът е игра с неизвестен край. За да влезеш в играта, трябва да направиш ход. За да направиш ход, трябва да опознаеш опонента си. За да опознаеш опонента си, трябва да разкриеш стила му. Той е всичко онова, което ти разбереш за него. Трябва да чуеш пулса му. Трябва да видиш мислите му. Най-същественото е невидимо за очите. Кантора Митрани от април по ТВ7.